Здравейте пак, след кратко прекъсване, отново сме заедно. От първата част ми остана, трябва непременно да отбележа този няма как, за конфликта във в Нагорни Карабах. Макар, че а, темата се изчерпа, остаря, брадяса, мухляса, не само тия, които преповтарят казано, чуто от други медии, от други колеги и така нататък. Вчера, сутринта, аз имах първи подробната информация за това, което става. За съжаление, не сме неделя, а сме понеделник. И не сме сутринта, а сме 21, 35, 40 вечерта или 22 часа. Казал съм ви, ако не съм пръв, няма да говоря по темата. На опашката, втори, трети, не признавам. Иначе е плагиатство. Кражба. Информационна. Да повтаряш като папагал с, дъв, с дъвка на храна. Затова в, остава, в близките 5-6-7 минути се опитам да ви дам нещо по-интересно, по-различно, което не го знаете. И не е казвано. Аз бях този, който преди почти 2 месеца, някъде около 17-18 юли в едно включване по телевизия СКАТ, не си спомням сега дали беше при господин Ивелин Николов или при а, госпожа Димитрова, много подробно обясних какво става с първия въоръжен конфликт тогава, 17, 18, 19 юли И тогава казах, че Турция активно се намесва, реално, не на думи, с декларации, с изявления, а със свои елитни въоръжени части в този конфликт. И ви казах тогава, мисля, че беше по телефона връзката, за първи път турски изтребител F-16 направи демонстрация за сплашване на арменските части, войници там по границата града Толуз беше, като премина звуковата бариера да създаде тия гръмове, които да плашат населението и арменския аскер. Тогава казах, че турски дронове, разузнавателни и атакуващи производство на Зетя, Селчук Байрактар. Б2 са приети на въоръжение в армията на Азербайджан, обаче не се управляват от азерски команден пункт и офицери, защото те нямат тая подготовка в Украина продадоха за 45 милиона такива байрактари, турците, вече цяла година и още продължава тренировките и обучението на украинския персонал. И от време на време се правят тестови изпитания на тези летящи дронове. Това са турски, от турски специалисти, командвани много лесно, може и от територията на Турция, защото там разстоянието е нула. Просто е нула. Азербайджан до Турция, Армения има обща граница с Турция. А Азербайджан граничи с Турция посредством автономната област на Хичеван. И може ли уважаемата колежка от пулта да завърти видеото номер 4, което беше за първата част съвместните турско-азерски военни учения до 10 август. Мерси! Драги зрители, Турция прехвърли на територията на Нахичеван и на истинската територия на Азербайджан елитни командоси от силите за специални операции, повече от 15-20 единица бронетанкова техника, 5-6 хеликоптера и 4 F-16 за съвместно учение с части на азерските въоръжени сили отработено беше взаимодействие, атакуване на арменски цели, унищожаване в дълбочина, на целите на потенциалния възможен противник и така нататък. Това не сте го виждали. Това става някъде периода 1 август, 10 август. Като въздушната част на учението с хеликоптерите и изтребителите Су-25, Су-27 от Азерска страна и хеликоптери Ми, от Турска страна F-16 техните хеликоптери Атак, Атак и мисля, Атмаджа бяха, разбира се, техен е само корпуса, всичко друго е откраднато и закупено от чужбина, главно по италиански лицец на Ауста, фирмата, а те говорят, че това бил 100% техен хеликоптер. Колкото и в самолета пето поколение ще излети 23-та година. Буквално онзи ден Исмаил Демир, председател на агенцията за вън от промишленото производство, в отговор на въпрос какво става с нашия боен изтребител пето поколение, дето миналата година му показаха на Борже макета, чудесно докаран макет, цъкаха и гледаха чуждите експерти и викаха, ма това, турски самолет ли? лети ли вече, защо нямате пилоти тук да го покажете какво може да направи? Вие сте третата страна в света, която има самолет пето поколение след Русия и Съединените щати. Тук колежката много добре си спомня и миналата и по година ви показваме като чудо, което слага, приближава края на проекта, реактивен двигател, който го включваха за 3-4 секунди и казаха, ето, двигателя е готов. 23-та година нашия самолет ще полети с този двигател. Спомни си тя, как и 18-та и 19-та година се създадохме двигателя. Та ето пропагандата и дезинформацията. Ето това е работа точно на тия медии, на тази служба за информация и връзки с обществеността. Все пак, какво е позицията на Турция? Официалната на най-високо ниво. Буквално по обед днес, значи преди 8-9 часа, Холосия Акар, военният министр, открито предупреди, че ако се наложи, Турция ще изпълни своят дълг като Втората държава на една обща нация, двете държави са Азербайджан, Турция, народа нацията е един, турския народ в Азербайджан. Само преди 4-5 дни започна една кампания, същата на тия служби в Турция, че от Северен Ирак и Сирия, терористи на ПКК, разбирайте сирийските кюрди, през Иран влизат на територията на Нагорни Карабах. А Нагорни Карабах има обща граница с Иран. Между 50 и 200, които, просто ще ви прочета, дано да го намеря и аз съм се смял искрено. Така, вестник Яни Шафак. <laughs> Първа страница, водещо заглавие. От 25.9. Петък. Преди три дни. В навечерието на войната. Сътрудничеството между Армения и терористичната организация на кюрдите ПКК намери почва и се пренесе реално на окупираната от Ереван азерска територия на Горни Карабах. Десетки терористи на ПКК обучени да извършват саботажи и убийства в Ирак и Сирия бяха прехвърлени в окупирания на Горни Карабах. Съобщава се, стана известно, кой, откъде, кога, най-хубавото е това. Според източници, пожелали анонимност или отбелязва се, че съобщава се, че кюрските терористи ще обучават. Абе, казвам, ама толкова примитивна пропаганда, ще обучават арменските милиции в саботажи, отвличания, изготвяне на взривни устройства и други, други страхоти. Значи Армения до там стигна, че ще докарва тайно от Сирия и Ирак кюртски терористи, които да обучават техните военни и, и мобилизираните. Да отвличат, да извършват разпити, да взривяват бомби и така нататък. Примитивизъм. ни шафак, друго не може да се очаква. А ако видите пък какви страхоти, какви небивилици пишат за черноморското находище, Боже Господи, че 23-та година, това го казва министъра Доннес на енергетиката, 23-та година те ще свържат с тръба на ходището, което е на 170 км от Зонголдак, северо-западно, и ще го включат в националната газопреносна система и газта доставена до крайните битови потребители ще бъде много по-ефтина от сегашната доставка на вносния газ от Азербайджан, Русия и Иран. И когато го питат, добре де, за да се извлича този газ и да се използва промишлено, нали, трябва да се направят платформите. Виждали сте ги, знаете какво нещо представлява морска платформа за добив на петрол и газ. Това е страхотно съоръжение. И той дава заден. Е, да, ние сме склонно на сътрудничество с други държави, съседните държави, вече имаме сигнали, че те искат да участват съвместно в разработката и експлоатацията. И другото, което казва енергийният министр Фатих Дионмес, нека чуят добре нашите енергийни експерти, които всеки ден гледаме по всички телевизионни канали. Има идея, казва да понеже трабата на турски поток минава точно в този район, да включим нашото находище и така да го доставяме на Европа и на съседните държави. Няма да коментирам повече. За Армения. Какво да ви кажа? Тогава във въпросното предаване говорих за Минската група към Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Са председатели са Русия, Съединените щати и Франция. Турция членува в групата, Минската група на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Имам сериозни съмнения и предчувствие, че Турция активно ръга отзад Илхам Алиев с някои обещания, че сега е момента да се изпълни 30 годишната цел, идеал за страната, да бъде освободен Нагорни Карабах и отново да се върне към майката родина Азербайджан. Тук обаче стои въпросът, че Армения, както и Беларус, заедно с Русия, са съюзнически свързани Русия, Беларус, Армения от договора за колективна сигурност и отбрана. И ако се стигне до настъпление наистина на Азерската армия мащабно и Армения поиска помощ от Москва, какво ще стане? заслужава да се помисли. Нещата са много, много сериозни. И към втората част минавам, защото времето тече. Ето заглавието, драги зрители. Като въведение, но преди това, много съжалявам, миналия път ви разказах за провокацията турската в Комитета за външна политика на Европейския парламент, преди да бъде гласувана с това огромно мнозинство от 601 гласа за на резолюцията по повод турската политика спрямо Гърция, Кипър, агресивната политика, но там има и пункт за демокрацията, правата на човека свободата на мисълта, репресиите на опозицията и така нататък и така нататък. Тогава нямаше време да ви покажем покритието от този момент. Напомням, лого в залата на Европейския парламент, мерси, това е водещия заседанието на Комитета за външна политика или Комисията за международни връзки и един буден така Наблюдателен депутат, ето въпросния, вика бе господин председател, тук е, ето вижте логото. По искане на Турция, тази звезда от турския национален флаг закрива половината знаме на Европейския съюз в светата светиня на Европейския съюз, парламента. Ето, не съм ви излагал документални видеокадри от този момент. И тогава водещия заседание... Водещия заседанието вика, а така ли? Ами това не е наше решение. Това е поискане на турската страна. Колко минути имаме? Е, драги зрители, еми ще остане за следващия път. Темата за репресиите и терора е актуална, и съм сигурен, че ще има нови и нови случаи. Защото както е подкарал Ердоган, просто той е загубил изобщо ориентация, къде се намира е опиянява човека и той вече се мисли за... Така почне и Хитлер, драги зрители, защо е конфликта между Франция и Турция? Отговорът според някои от вас е много лесен. Защото Гърция и Кипър, като страни членки на Европейския съюз, и Франция се солидаризира с тях и подкрепя тяхната кауза също агресивната, военнолюбива, милитаристична политика на Турция. Много моля, отговора е и на друго място със същата логика и тежест. Изключително активната политика на Турция, вие се нямате да представи, за това никъде не се пише и не се говори в Западна и Северна Африка. Нигер, Габон, Мали. Нали знаете, че преди 3 месеца в Мали беше извършен военен преврат? Ами във Франция има сериозни анализатори, които казват, че там ислямистите, терористите на Боко Харам, което е африканския клон на Алкайда, край. Драги зрители, пожелавам ви лека нощ, хубава седмица, с много здраве, радости и с пожелание да се видим отново следващия понеделник.